Уважаеми господин председател, уважаеми колеги, уважаеми гости. Само ще предварително ще помоля да се изслушаме, както съм изслушал всеки един от вас. Уважително съм се отнесъл към всеки един от вас, не е това. Господин Божинов, нормативно се запознайте. Общински съвет назначава одит, не общинска администрация. Никой не гледа никакви избори, че тази сесия нямаше да има. Тази сесия я има за най-важния приоритетен въпрос на Петрич. Господин Капитанов, вие и може би още един или двама колеги сте били най-дълго в местната власт. И как се някой друг е виновен, не сме се справили и така нататък. Извинявам се с отклоних от темата. Никога не съм си позволил аз или мои близки да се лекуваме на друго място. И го знаете всички вие, уважаеми гости. Защото смятам, че така, това е нормален граждански дълг мой. Въпреки, че имам право и на избор. Никой не ви обвинява вас директно. Доктор Икономова, имам какво да кажа като забележки, но тя може би дойде в най-тежкия период, за което и благодаря. Правихме заедно каквото можех. От изказванията на всички чух конкретика никаква. Всеки предлага някаква оздравителна програма. Всеки я вижда тази.